Добър ден, в ефира на Дарик Радио на председателя на Народното събрание Йордан Соколов. Добър ден. Включваме ви, господин Соколов, в рубриката Ехо от семинара в Пампорово. Според най-масовия вестник Труд днес и първата му страница, вие сте един терминатор, защото ще изпълните някакъв таен репресивен план на Иван Костов срещу някои изявени силни политици и независими медии и журналисти. Това, между другото, е позовано на участници в семинара в Пампорово. Да, аз днеска се запознах с тази публикация в Труд. Вижте сега, това направо бих казал, че е несериозно, сериозен вестник да се занимава с това. Първо, верно, че и самата публикация Ехо от семинара в Пампорово да се създаде впечатление, че наистина на семинара е имало нещо такова. Всъщност става дума за несъществуващо ехо, за една проява, която Труд не за пръв път тиражира. Аз искам да припомня на слушателите на Дарик Радио, че 1992 година същия този вестник, със същия главен редактор, излезе с няколко поредни публикации, как тогава МВР и Йордан Соколов, който беше министър на вътрешните работи, готвили репресии срещу политици, че имало някаква група от 30 или от 30 и няколко души, докарани от провинцията, които щели да бъдат екзекутори, едва ли не видни политици, споменаваха се господин Ахмед Доган, Димитър Луджев, други вече не мога да си спомня, как щели да бъдат арестувани, едва ли не обезглавени. Това са измислици. Нито семинара се е занимавал с такъв въпрос, нито би могъл да се занимава, нито би могло да вземе нещо подобно решение, дори да си помисли за такова нещо. Аз се очудвам също и че този материал има за автор госпожа Валерия Велева. И разбира се, това, което вие по-добре от мен знаете, за някаква достоверност, много често това се казва по източници от еди къде си. Тук сега съобщиха участници в семинара. Пълна измислица е. Няма да тарашите данъчно влиятелните медии, няма да ги подлагате на репресия, така че да спадне влиянието им в обществото. Вижте, никой няма за цел да сплашва някого или да всява страх. Данъчно аз не съм в изпълнителната власт и дори смешно е, нелепо е да се твърди, че главен изпълнител на тази стратегия е бил Йордан Соколов. Аз не знам като председател на Народното събрание с какво мога да всея страх сред някого. Аз тук участвам единствено в изработване на закони, които се обсъждат и приемат от цялото Народно събрание. Как аз ще извършвам, както е казано, ще упражнявам данъчни репресии, като че ли съм данъчен агент или инспектор. Това са пълни глупости. Аз безпокоя за друго, че очевидно някои хора отождествяват себе си с вестника, на когото са главни редактори, имат за себе си някакви опасения. Аз вече имах случая да заявя, че за тази проверка по Закона за собствеността и гражданите срещу господин Тошо Тошев, научих от вестник Монитор, че се извършва такава проверка. И сега едва ли не това господин Тошев или негови сътрудници, или може би госпожа Валерия Велева, и тя има някакви основания данъчно да се притеснява, искат да изкарат, че това е репресия срещу вестника. Подлеци и предатели, така нарече Иван Костов миналия уикенд във Варна онези, които с медийни изяви си позволяват да изнасят нелицеприятни неща от кухнята на СДС. Не е трудно да се видят образи, които са свършили подобни неща по медиите. Не е ли тогава твърде близка логиката, че срещу хора като Бакърджиев, Цонев, Бисеров, Софиянски дори биха могли да последват някакви удари под кръста заради техни... Не е близка и това не е никаква логика, защото аз направо имам чувството и усещането, че някои журналисти, които присъстваха там,
и се оказа, може би, на първо място журналисти от Вестник Труд, останаха разочаровани от това, което стана или по-скоро, което не се случи според тяхните очаквания на тази среща или семинар в Пампорово. Семинара протече изключително спокойно, на много високо ниво, с чуждестранно участие. Участваха директора на фондация Конрад Аденауер за България, господин Грубер, който изнесе много интересна лекция. Участваше директора на Федералния институт за източна Европа на Германия, господин Хайнц Брам, който също изнесе една изключително интересна лекция с много голямо познаване на България, на обстановката, на тенденциите за развитие, и там научих, че той всъщност е женен за българка. Участваше секретара по международни въпроси на Португалската народна партия, който в Европейската народна партия отговаря за разширяването на Европейския съюз. Добре, как тогава да си обясним? Който той дори каза, аз трябва да ви кажа, че вашата дискусия беше на такава висота, каквато не знам дали ние сме имали на дискусии в нашата Португалска народна партия. Как тогава, господин Соколов, да си обясним, че абсолютно единодушни са медиите, когато пишат днес за семинара и изваждат на първо място вашия семейен дакел Съни, кой как е бил облечен на дансинга, какво си е поръчвал и с кого е танцувал, онова, което се е шушукало по коларите за къщата на Иван Костовата дъщеря. По-скоро според мен за нивото на някои наши медии. Защото аз пак казвам, като че ли тук очакванията беха за някакъв сблъсък между лидери на СДС, за това така мечтано разцепване на СДС сред нашите... Кой мечтае за разцепване на СДС? В медиите ли? Много. БСП, мислите, че не мечтае? Или тези, които излезаха в същите медии с заглавие ДПС разцепи СДС. Оказва се, че ДПС не само не е разцепило СДС, че по въпроса за ДПС СДС си е единно. Така преминаха и нещата. Занимавахме се с сериозните неща, с икономическата политика, с социалната политика, с отношенията с нашите коалиционни партньори. Впрочем, и ние дадахме изключително висока оценка на партньорството ни с Народен съюз. На господин Соколов, на вас се приписва лансирането на тезата, че все повече български турци искали да членуват в СДС. На какво се базира тази ваша увереност? На факти. Само на факти. Аз имам поглед върху два смесени региона. На първо място това е Разград и Търговище. И трябва да ви кажа, че в много местни клубове, в наши общински организации участват турци, участват дори на водещи места. Вече имат заети и постове в администрацията. Това, което е в всъщност политиката на СДС за интеграция на малцинствата в гражданското общество, в управлението и евентуално и в Съюза на демократичните сили, като една партия, която винаги е защищавала правата на малцинствата в България. Имате такива заявки? Да, определено. Много хора с мен са говорили и казват, ние искаме вече да членуваме в СДС. Убедихме се, че това, което до сега сме получили като етническо малцинство, става дума предимно за българските турци, но това важи и за ромите. Убедихме се, че СДС ни го е дал. И 92 година законите, и сега 38-то Народно събрание, всичко, което е гласувано. Разбирам ви, вярвате на очите и ушите си. СДС, да. Моля ви да кажете, има ли решение в Националния изпълнителен съвет на СДС да се вкара този текст в закона за партиите, да им се забрани да бъдат спонсорирани? Вижте, няма решение на СДС. Водят са консултации, вие сигурно това го знаете. Ние наистина искаме едни промени в закона за политическите партии, защото дори до голяма степен този въпрос беше повдигнат не от нас, а дори от наши опоненти, да бъде решен с възможно най-широк консенсус. И доколкото аз имам информация от госпожа Екатерина Михайлова, която води тези консултации от страна на парламентарната група на СДС,
много близки са вече позициите. И тя има така очакванията, че ще се постигне консенсус и в скоро време наистина ние ще приемем поправки в Закона за политическите партии, които се желаят от всички. Тоест това не е изключено, да се забрани спонсорирането на партиите? Освен от държавата. Да, именно. Да. Не е изключено. Не е изключено, аз не го изключвам. За пореден път на Пампорово се заговори за промяна в Конституцията, този път за по-активна политика на общините. Допускате ли в рамките на този парламент, господин Соколов, събирането на 2/3 мнозинство за промяна на Конституцията? Вижте, аз не съм много оптимист и ще ви кажа защо. Защото има доста текстове, които биха могли да бъдат подобрени. На мен ми се струва, че ако сега трябва да се отиде към промяна в Конституцията, това трябва да са текстовете, които са най-неотложни. Преди всичко във връзка с воденето на преговорите за членство в Европейския съюз, може би и някои текстове във връзка с желанието на България, вече заявено и от демократичната левица за членство в НАТО. Но не сте оптимист. Но не съм оптимист, защото колкото пъти се каже или се спомене за промяна в Конституцията, всяка политическа сила иска и други текстове да бъдат вкарани, а това означава първо по време, по обем огромна работа. Например, ние съвсем в скоро време, защото това отговаря също на европейските показатели, може би ще внесем един законопроект, така както ние го обявихме, във връзка с имунитета на народните представители. Да, но той какво значи законопроект? Това е записано в Конституцията и няма как без промяна на Конституцията да мине. Законопроект за изменение на Конституцията. Кога го вкарвате? Когато сме готови с текст. Есента, не сега до края на тази лятна сесия. Не, той може дори до сега да бъде вкаран като материал в Народното събрание, за да се мисли върху него, но сега не може да се гласува, очевидно. Разбирам ви. Трудно ще бъде. Кажете, моля, защо според вас е най-добре парламентарната делегация, която беше решено да замина за Либия, след това дойде и поканата за нея, е добре да отиде през септември, когато знаем, че процесът е в началото на септември? Има много малко време, за да се подготви, да се съгласува, да се види там какви срещи тя би могла да има. И аз изхождам и от това. За нас края на или втората половина на месец юли, в която вече почти влизаме, е много напрегната. Вие знаете, че това е края на лятната сесия. Ние имаме програма и искаме да довършиме тази програма. Сега просто не само ние, общо взето парламенти не си позволяват тяхни членове да пътуват в момент, в който приключва една парламентарна сесия. Но как биха помогнали на нашите хора там, ако отидат постфактум? Вижте, ние отиваме като парламентарна делегация да проведеме разговори с нашите либийски колеги. Не пряко във връзка с българските медици. Не пряко във връзка, разбира се. Ние не може да се заангажираме като парламент. Ние може само да поставиме въпроса така, както сме го поставили, така както много пъти вече беше обяснено, че ние разчитаме, надяваме се на един справедлив процес. И толкова. Моля ви да кажете, защо трябва да се свиква национална конференция през есента, при положение, че вие обвързахте с изборите, те ще бъдат чак след година? Кой казва, че есента ще има национална конференция? Такива са информациите от Пампорово днес, че ще има конференция национална на СДС и едва ли не щяло да се постави въпроса за избиране на ново ръководство. Не, нито едното е верно, нито другото. Това са пак журналистически интриги, на които като почне човек да се хваща, да отговаря, да опровергава, някакси наистина хората остават с впечатление, че това е обсъждан въпрос, че би могло и това да стане. Ще си има редовна следваща 12-та национална конференция на Съюза на демократичните сили. Редно е, нормално е това да стане, защото тя по време ще бъде преди изборите. Което значи април до година. Тя ще бъде преди изборите и ще се занимае с наистина предстоящите избори. Става дума за 2001 година. Тема и задача. Разбира се, тя трябва по време така да бъде разположена по отношение на изборите, които сигурно ще бъдат, защото така е по Конституцията,
май или юни. Значи конференция през април 2001 година, достатъчно време преди тези избори, за да може да се очертае стратегията, да се поставят задачите, които ние гониме, да се одобри предизборна програма и платформа. Но във всички случаи през следващата година. Но конференция, която да е извънредна, която да сменя ръководството, това ми прилича на тези така мечти на някои хора, наши опоненти, за пресрочени парламентарни избори. Както виждате, сега абсолютно вече тази тема беше забравена. И пак се връщам на тази публикация в Труд. Доскоро доста медии предричаха се апокалипсис, но за държавата, за икономиката, напоследък за здравната реформа, нали, как есента ще бъде нещо страшно, ще стане недоволството, как зимата пък не знам си какво щело да се случи. Сега искате да кажете, че прилича за СДС. Когато наистина постигнахме този голям успех в преговорите с Международния валутен фонд и тези показатели смениха адреса критиките и стигнаха до политическата сила. Господин Соколов, вие бяхте стигнали до там, че след като не се оправдаха прогнозите за икономическото състояние на държавата и как тя ще рухне, адреса се премести към критики към такива прогнози вече по отношение на СДС. Че предполага се едно горещо и неспокойно лято и очаква се през есента развитието на тези процеси срещу Иван Костов за така разделяне, разцепване на СДС да стигне своя апогей през есента. Сега това са несериозни неща. Толкова много политици от опозицията се пробват вече да говорят как Иван Костов е изчерпан, бил лесен противник за БСП, че вие трябва да го смените и едва ли не да се докопа само до шесткото място на парламентарна група. Много се иска на някои хора, на нашите политически опоненти на първо място. И затова ви казвам, че това аз се очудвам как ехото от този семинар в Пампорово, който очевидно нито едно от очакванията на всички тези доброжелатели в кавички на СДС не се сбъдна, сега излезаха с тази измислена версия. Моля ви последно да кажете, тъй като това се твърди в медиите, а медиите не са нещо, което можете да сложите зад гърба си и край да го забравите. Твърди се, че вие с господин Костов и Екатерина Михайлова сте в лагера, който е противников на другия, Бакърджиев, Бисеров. Има ли лагери в СДС, господин Соколов? Няма лагери. Пак много се иска на някои хора да има лагери, ние да се бориме непрекъснато вътрешно, да имаме врагове вътре в партията. Този семинар и това доказа, макар че аз като участник и в Националния съвет и в НИС на СДС, предварително мога да ви кажа, че такива лагери нито е имало, нито ще има. Благодаря ви. Сега приключихме това интервю. Както трябва, приятен и успешен ден на председателя на парламента. Всичко хубаво. Благодаря ви.